уважаеми зрители и почитатели на свободното интелектуално слово без грам посегателство. Вие гледате Vox Intellect и предаването от интелектуалци за интелектуалци. Цялата държава беше разтресена от убийството на Боби Цанков, така че аз няма как да го подмина. Въпросът е дали това престъпление е посегателство към свободата на словото или не е. Поканил съм двама гости, които по принцип никога не дават категоричен отговор, но винаги е интересно да ги слушаш. Започваме с един от редовните ни участници, господин Райчев. Ние сами си изградихме в Европа образ на бандитска страна, а престъпността ни е същата като в Средна Европа. Ние използваме бандитските истории, дълбоко периферни за обществото, като политически аргумент. Това убийство не е посегателство върху свободата на словото, а е обикновено разчистване на сметки. Вие сте невероятен гост. Всичко си казахте, дори без да ви задам въпрос. Сега ще дам думата на Георги Лозанов. Боби Цанков не беше разследващ журналист. Той не правеше разследвания, а съобщаваше факти или свои гледни точки за престъпния свят на базата на принадлежността си към него. Публичното слово не е магическа процедура. Като кажеш, че си част от престъпния свят и започнеш да разказваш за него, не означава, че си променил принадлежността си. Така че в най-добрия случай Боби Цанков беше един важен свидетел, който беше премахнат. Невероятно! Вас също нищо не ви попитах. Уважаеми зрители, надявах се, че поне един от моите гости ще защитава противоположната позиция, но очевидно съм сбъркал. Може би това е поредното доказателство, че у нас няма цензура, а просто зле подготвени журналисти. Аз се махам, а вие най-добре останете с блъсък.